какво му очаква вътре, но съм готова да рискувам. Само дано не си загубя номера. Как ли ще вляза? Казаха ми, че трябва да си направя читателска карта. Доколкото разбрах, с нея ще мога да ползвам всичко в библиотеката и даже да си отварям сама вратата. Дано не отнеме много време. Я, колко бързо стана, а мислех, че ще отнеме часове. Колко много книги! Виж ти, това ни го бяха препоръчали. Трябва ли да прочета всичко това? Колко удобно тук! Чудя се, дали да не седна да почета малко. О, компютърен център! Значи, когато ми трябва нет, ето къде ще идвам. Сега си тръгвам, но ще се върна пак.